Цема някакво дълго куче, брато. 2 метра куче. Не си виждал такова куче, брато. Като германски док, разбираш ли? Късна и хвърля, бате! И после къса и пак хвърля! И къса и пак хвърля! И къса и пак хвърля! Аз седя отстрани, я гледам, брато! Гледам Коста! Она 40 минути хвърля салфетки от момента, в който е влязъл в дискотеката, бе, брат! Какво е това място, е, човек? Какво е това място, е, брате? Бате, там другия път, като влизам с една запалка, човек. Разбираш ли? Ще направя като по филмите. Паля си пурата и ги паля, лек! Бам! И купона заминава, брате. Тя хвърля 40 минути салфетки, брате. Ей, това да си мъж, да влезеш, да направиш кефа на някоя жена, брато. Она е 40 минути, няма да ти обърне внимание. Тя 40 минути ще хвърля салфетки, батко! Ако отидеш на късност, нали, ти имаш и... Аз ти казвам, братле.